Сега трябва да си мързал за неща, куче. От кога е чекал, от кога е чекал? Живи и здрави! Въпреки студеното време, вие дадохте, както ние веселяците дадаме. Нека е плодовита! Като снега, как вали днес, както врави снегът, така да завръвят и тракторите, конивите, живи и здрави, късмет да летят с Бога напред, кога сме най-зле, на сурово да сме!